Здравейте, аз съм Радослав Щерев от Brain Amigo и в това видео ще ви демонстрирам как се работи с мултимодалния фотоневростимулатор MIP. Предназначението на стимулатора е да подпомага възстановяването на нормалното функциониране на мозъка и тялото чрез осветяване на кръвта в носната кухина. Осветяването на кръвта в носната кухина става чрез тези светлинни апликатори. В апликаторите са вградени различни светодиоди, които генерират светлина с различна дължина на вълната според необходимото приложение. Синият светодиод генерира светлина с дължина на вълната 470 нанометра и приложението на този апликатор е за интраназална санитизация срещу въздействието на микроби в носните кухини. Всички тези апликатори се поставят в ноздрите на носа, като с тази щипка се прикрепват. Щипката стои отвън на ноздрата, а самия светодиод трябва да влезне вътре в ноздрата. Жълтият апликатор, всъщност необходимо е да се уточни, че това е външният цвят на апликатора, а самите светодиоди генерират светлина с друг цвят. Жълтият апликатор генерира червена светлина с дължина на вълната 633 нанометра, като неговото приложение е за подкрепа на имунитета, подобряване на снабдяването с кислород и енергия на клетките и намаляване на възпалителните процеси в тях. Червеният апликатор, в него има светодиод, лазерен светодиод, който генерира червена светлина с дължина на вълната 655 нанометра, като приложението на този апликатор е да подкрепя имунитета, да подобрява снабдяването с кислород и енергия на клетките и да редуцира възпалителните процеси в тях. Лилавият апликатор генерира или имитира светлина с дължина на вълната 810 нанометра в близкия инфрачервен диапазон, като неговото предназначение е да осъществява деликатна стимулация на мозъка и промяна на мозъчната активност с два режима на стимулацията. Стимулация с светлинни импулси с честота от 10 Hz, 10 импулса в секунда, като това приложение, тази честота на стимулация служи за успокояване, насърчаване състояние на релаксация, намаляване на стреса и улесняване на съня. Също така и за подобряване на процесите на енергоснабдяване и кръвоснабдяване на мозъчните клетки. Втория режим на стимулация на лилавия апликатор е с импулси с честота 40 Hz или 40 импулса в секунда. Този режим на стимулация служи за подобряване на концентрацията на вниманието, умственото функциониране и цялостно тонизиране на нервната система. Също така за подобряване на процесите на енергоснабдяване и кръвоснабдяване на мозъчните клетки. Самия контролен блок на устройството е поместен в това кълъвче за съхранение. Това са двата кабела, с които светлинните апликатори се свързват към контролния блок. На гърба на устройството има капаче и съответно, като го махнем, се открива отделението за поставяне на батерията. Стимулаторът може да захранва и задейства едновременно два светлинни апликатора, които се свързват чрез тези два USB кабела.
За целите на демонстрацията, нека да започнем с свързването на лилавия и синия светодиод. Свързваме ги към USB кабелите. Самото стартиране или включване на стимулатора става от този контролен бутон с кратко натискане навътре до този символ, при което се чува кратък звуков сигнал и виждате, че се появява зелена светлинна индикация с бавно примигваща светлина. Съответно, виждаме, че лилавият апликатор работи с светлинна стимулация с импулси, докато синият апликатор работи с постоянна светлина без импулси. Тоест самото устройство автоматично разпознава какъв апликатор е присъединен към него. Както казахме, този лилавият апликатор може да работи на два режима. Стимулация с импулси с честота от 10 Hz, както е в момента, или импулси с честота 40 Hz или 40 импулса в секунда. Ако искаме да го превключим този апликатор да работи на другия режим с стимулация с честота от 40 Hz, трябва да натиснем този бутон и да го задържим натиснат за няколко секунди, докато чуем няколко звукови сигнала. Натискам го. Виждате, че светлинният индикатор започна да показва по-бързо примигваща зелена светлина и съответно лилавият апликатор започна да генерира импулси с по-висока честота, която е толкова висока, че ние с просто око почти не може да забележим, че това е стимулация с светлинни импулси, а по-скоро я възприемаме като светлина, която е почти постоянна, без накъсване. Ако искаме обратно сега да се върнем на режима на стимулация с по-ниска честота, с честота на импулсите от 10 импулса в секунда, отново трябва да натиснем бутона за включване и да го задържим постоянно, докато чуем отново няколко звукови сигнала. Натискаме, задържаме. Виждате, че самия светодиод на лилавия апликатор започнахме с просто око да се разпознава, че работи с светлинни импулси и съответно светлинният индикатор започна да примигва по-бавно, с което ни дава индикация, че сме избрали режима за стимулация с честота от 10 импулса в секунда за лилавия апликатор. Само лилавия апликатор може да работи с импулсна стимулация на импулси, докато всички останали апликатори работят с непрекъсната светлина, т.е. непрекъснато светят без да имаме импулсна стимулация. Закрепването на апликаторите към носа става с помощта на тази щипка, като от тази страна с пръст трябва да натиснем, за да може щипката да се разтвори и да пъхнем светодиода в ноздрата. Щипката остава от външната страна на ноздрата, светодиода трябва да влезе вътре в ноздрата. При необходимост от по-добро закрепване на апликатора към ноздрата може да използваме допълнителните силиконови капачета, които трябва просто да се нахлузят върху щипката, като виждате, че самото силиконово капаче има
ръбче, оребрена страна и страна, която е без ръбче. Ако има необходимост от още по-добро закрепване към ноздрата, обръщаме силиконовото капаче, така че ръбчето да е от долната страна, с което намаляваме още повече пространството между щипката и между светодиода и по този начин прикрепваме още по-стабилно апликатора към ноздрата. Тоест, в зависимост от дебелината на кожата на ноздрите, може да използваме или само щипката, или да сложим капачето с ръбчето надолу, или с ръбчето нагоре. Сега ще присъединя червения лазерен светодиод, който виждате, че чиято светлина е по-концентрирана и съответно никога не го насочвайте, не насочвайте светодиодите към очите, защото това може да доведе до тяхното дразнене. Най-добре, първо прикрепвайте светодиодите, апликаторите, поставите апликаторите в ноздрите, свържете ги през кабелите към устройството и чак тогава ги включвайте, а не първо да включвате диодите, апликаторите и след това да ги поставяте в ноздрите, което може да доведе до това, че светлинното лъчение да попадне в очите. Времетраенето на процедурите за осветяване е фиксирано на 25 минути и след изтичането на това време апаратът автоматично се изключва, но ако по някаква причина е необходимо да приключите сесията по-рано, просто натискате кратко бутона в близост до символа за включване и изключване, без да го задържате. Ето така. Виждате, че угаснаха и светодиодите на апликаторите и самия светлинен индикатор на самото устройство. Ако решим да изберем режим за... Сега в момента стимулаторът може да подава и команди за импулсна стимулация, но това може да се случи само ако е присъединен лилавият апликатор, докато всички останали апликатори работят с непрекъсваема светлина. Тоест, сега ако решим да присъединим и жълтия апликатор, той също работи с светлина, която е без импулси, непрекъсваема. Единствено лилавия апликатор може да работи с импулсна стимулация с импулси. Като виждате, че тя е много по-слаба. Сменям режимите на стимулация на лилавия апликатор
от 10 импулса в секунда на 40 импулса в секунда и отново виждате как с просто око почти не може да различим, че този апликатор работи с импулси, защото тяхната скорост на примигване просто е много висока. 40 импулса в секунда. Натискам и задържам, докато се чуят звуковите сигнали и отново го превключвам на режим на стимулация с по-ниска честота от 10 импулса в секунда. С просто око, когато този апликатор се гледа с просто око, а не на екрана на някое смарт устройство, той почти е незабележим. Светлината от него е почти незабележима, но тя е червена. Не е лилава, както се вижда в момента на клипа. Много слаба червена светлина се регистрира с просто око, когато гледаме този апликатор само през очите си, а не през екрана на някое смарт устройство, както в момента се вижда на видеоклипа. Устройството е много компактно, леко и може да го поместите в джоб на дрехата и да се движите или да изпълнявате съвсем свободно други дейности, докато го използвате като четене, може да работите, може да шофирате, с изключение на режима за стимулация с 10 Hz, който може да насърчи състояние на релаксация и да улесни заспиването. Ако имате някакви въпроси, винаги първо направете сверка с приложеното опътване или може да потърсите контакт с нас. Благодаря ви за вниманието.